Здравейте в на Ballet Universe с мен Елита Зафирова и днешната тренировка за балетини за начинаещи. Ще изпълним 8 стъпки или 8 упражнения и всяко едно от тях ще бъде повторено 8 пъти. Структурата е 8-8. Лесно, нали? Започваме в ето тази позиция, която е почти перфектна първа балетна позиция, в която петичките са забрани. Стъпалата оформя 2. Пръстите сочат към Аглите на вашата стая и тялото в една права линия, т.е. върха на главата се намира точно върху петичките. Никога не се навеждаме напред, назад, и настрани, или в която да е друга посока. Сега, с тези 8 стъпки, с 8 повторения, ние ще поиграем малко с тъпалата, с ръцете, с коленете, и ще активираме много добре най-вече долната част на тялото, краката. 8 стъпки са следните. Имаме 8 сгъвания на коленете или демиплие по балетно. След това имаме 8 повдигания на петичките в това същото демиплие. След това имаме 8 плиета, но вече сме на пръсти, нали така? След това имаме 8 размени на петичките. От тук продължаваме с ето такива 8 кръгове, които изрисуваме с ръцете или по-оритемерно по балетно, но като балансираме в тази позиция. Тези движения ще завършат тук долу, след това ще имаме малък йо-йо ефект или игра на йо-йо, в която ще имаме само 8 от тези малки движения. От тук ще се издължим нагоре и ще направим отново кръгове с ръце, този път наобратно. След това ще се върнем в сгънатите колене и ще летим като пеперутки. Пак около 8 такива, които ще завършат в изходната и началната позиция, която същата, в която започваме. Сега най-важното е да дишаме. Винаги през носа на вдишване, използвайки гърдите и гърдния кош, през остата издишваме, като събираме центъра на, на тялото заедно. Нека да започнем в позицията. Петичките са събрани, коленете също, бедрата се теглят едно към друго и нагоре. Дупето е събрано навътре и нагоре, коремта мускулатура също така. Раменете, представете си, че с тях се леят водопади, са надолу. Врата е дълъг, енергията върви нагоре и ние започваме. Едно, нагоре, две, нагоре. Коленете сочат в същата посока като пръстите. Така че проверете, ако не ги усещате. Като начинаеш, ще е малко трудно да усетим всяка част от тялото още в началото. Затова трябва да поглеждаме и да разбираме какво се случва. Последни две. Последния път оставаме тук и сега пътуваме с петичките нагоре. Ръцете остават долу. Тялото е все още право. Ръменете се надолу, докато работи. Нека да направим още 4, Три. Две последен път. И сега се изправяме нагоре и пътуваме пак надолу. Едно. Две. Три. Петичките остават възможно най-високо. Имаме още четири. Три. Две. Последен път поставяме коленете пак в сгъната позиция и разменяме петичките. Едно. Две. Три. Четири. Тук нищо не се мърда, само петичките. Шест. Седем. Седем. Оставаме в тази позиция в баланс и сега рисуваме кръговете. Един. Раменете не се движат, дори ръцете да пътуват нагоре. Дупето работи, коремната мускулатура работи. Активирайте ги заедно с раменете, които се теглят нагоре, докато продължавате да дишате. Последни две. Последен път. Нека да останем долу. И да проженираме. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем. Изтегляме коленете, балансираме, рисуваме, кръгове в обратна посока. Едно, ръмете се надолу. Две, вие все още дишате. Три, петичките са възможно най-високо, седалището работи, вътрешните бедра се теглят едно на друго. Имаме още три. последен път, нека да завършим долу. Нека пак да направим плие или сгънати колене и да полетим със ето тези движение. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем. Прибираме се долу. А, и завършваме ето тук.